Добро утро! Осъзнала се госпожа Урсула, че зелената сделка е грешка. Представяте ли си вие? А за троловете имам колан. Просто не винаги го виждате. Така, осъзнала се Урсула за зелената сделка. Какво обаче стана от тази зелена сделка в България, дето ние там лудите откачените, с неправилните прически и тем подобни забележки, ходихме се борим срещу фотоволтаиците и перките. И говорихме, че вреди на природа, вреди и на електроснабдяването на Република България и в един момент ще гръмне електропреносната мрежа. Направихме това с бездушието на народа, дето ходиме шепа луди, както ни плюете, че половин България не се знае къде има свободна педия от фотоволтаици и перки. Ей, това направихме. Сега, и когато говорихме, че тези неща пречат на природата и на здравето на хората, ни обвинявахте, че не сме европейци, трябва да спазваме директивите на Европейския съюз и да се съгласяваме с всичко в Европейския съюз. Защото, разбираш ли, ние сме страна членка на Европейския съюз, нямаме право да разсъждаваме, само че нямат право да разсъждават онези, които не искат. Хората, които се борят с непримиримите, имат право и разсъждават. И независимо от това какво се случва в социалните мрежи, колко ни нападат и колко не, ние имаме постижение. И се борим за правата на хората. С неправителствените организации, които на 18-ти проведаха пресконференция с искания да се наложи закон за мораториум върху изграждането на тези съоръжения, вече няколко седмици се водят дебати по предложения от мен законопроект. За съжаление, все още не са достигнали до решение какво ще променят и какво няма да променят окончателно. Така че днес ще дам последен шанс. Ако те до понеделник излязат с окончателно становище, излязат. Аз нямам време за губене, защото току-що вече Европа осъзна, че зелената сделка е вредна и този мораториум трябва да бъде спешно внесен. Съвършен, несъвършен, за 2 години той спира изграждането на всички фотоволтаични централи, ветропаркове. Отделно съм подготвила и законопроект за ВЕЦ-овете, които замърсиха водите и избиха цялото екологично равновесие в водните корита и язовирите. Така че няма да чакам никой. Няма време за чакане. Защото сега е момента политическите партии, които ще се борят за вашите гласове, да видим коя от тях ще подкрепи спирането на изграждането на тези централи за срок от 2 години, докато не се промени законодателството, така че да защитава земеделската земя, здравето на хората и екологичното равновесие в държавата. Ако ме слуша някой от гражданските организации, лично ще се обадя на всички. До понеделник, ако сте готови с забележките, ще внеса законопроекта, подписан от всички ви. Ако не, ще го внеса във вида, в който съм го подготвила, защото считам, че достатъчно защитава в този вариант спирането на това, което ви казвам и започване на работата върху промяна на законите. Защото законопроекта за мораториума не може да обхване промяната на законите. Това вече ще е въпрос на допълнителни дебати. Просто трябва да се възползваме от момента, че Европейския съюз е осъзнал и да се възползваме от момента, че има избори, за да принудиме тези, които ни управляват, да помислят малко за хората и за земята българска. Относно стадото на Байрибан. Слушам разни упражнения, че министърът щял да влезе 10 години в затвора. Разбирате сами, че избягвам да говоря за случая Велинград, откакто там се намешаха сили, чиято цел беше да дискредитират мен, да могат да се настанят и да помагат случая да не се реши по-скоро, отколкото да се реши. Визирам там една госпожа от Асеновград,
която снощи един от нашите съратници ми каза: ма ти не помниш ли, че Христанов дойде първия път на кошарите на бай Георги именно с това лице? Казвам, откъде да помня, аз гледам фактите по документи и се чуда какво да сътворя. Но никаква опасност и затвор не грозят господин Христанов. И за да не бъда голословна, работя по правна мотивировка, обхващаща следното. Защо европейските директиви не забраняват, съобразно обстоятелствата, времетраенето и ситуацията, да се преоценява епизидиологичната обстановка? Защо европейските директиви не забраняват отмяната на заповед, която не е изпълнена повече от година и 3 месеца? Аз вече им написах такова писмо още на предишното ръководство на Българска агенция по безопасност на храните. Ако си спомняте, с Росен Миленов лично го внесаха и в Министерски съвет, но и до този момент аз нямам отговор нито от Министерски съвет, нито от Българска агенция по безопасност на храните. Или защо моите мотиви не са правилни, а техните са правилни. Така че сега разработвам допълнение към това нещо. Защо министър Христанов няма да влезе в затвора за 10 години? И утре се надявам да съм готова вече с окончателния вариант и да го публикувам във Фейсбук, в ТикТок и през телевизии. Ще го изпратя и на телевизии, за да видите, уважаеми граждани, как се опитват да ви заблуждават. За съжаление, силно съм разочарована и от факта, че хора, които бяха с нас на протестите и бяха с нас в Велинград, им слушам видеа с пълни с изявления, от които ме е срам. Така че, независимо дали семейство Илиеви иска или не иска, помощта на непримиримите и на бранители на хранителния суверенитет ще бъде факт публично чрез тази моя разработка. Аз не мога да спаса семейство Илиеви, защото те не искат помощ и не върват по правилен път. Но това е техен избор, не ги съдя и не искам да коментирам повече този случай. Ще коментирам обаче действията на министъра и абсолютните измишлотини, които говори, че го грозяла опасност от 10 години затвор. Така че утре или други ден най-късно, тая нощ съм спала 4 часа и половина, малко повече от предните 10 дни, така че може би съм си посрешила и косата, я да видя. Да, посрешила съм си и прическата. И ще се постарая утре отново да стана в 4 часа, да довърша разработката за семейство Илиева и за случая Велинград и да ги публикувам на всеослушание, за да четат хората и да видят как един човек върви, говори едно, като се качи на министерски пост, почва да говори друго. Въобще не ме интересува какво прави по другите неща. Дали ще успее да разкрие някоя далавера с виртуални животни и усвоени средства, въобще не ме вълнува, защото те са толкова много, че всеки може да го разкрие това. Въпросът тук беше този човек, който се биеше в гърдите, че той знае, че той е разбрал, че са неправилни действията на Българска агенция по храните и си извоюва дори и министерския пост, може би по този начин, че е известна личност из този случай и сега се отказва да го реши, защото се е обградил с едни стари хорица, които създадоха случая Велинград. Той не търси алтернатива. Така един близък, с който разговаряхме и разговарял с юристката близка до министъра, просто не е юрист човека, но му е станало много неудобно от това, което слуша от нея. Но това си е нейн проблем, както и на министър Христанов. Аз ще ви пусна разработката да преценявате сами. Да четете законите, те са достъпни, да четете регламентите, те са достъпни и да видите как Българска агенция по безопасност на храните тълкува европейските директиви като дявола. Как беше поговорката? Като дявола Евангелието. Да. И това, хора, мобилизирайте се,
за да можем да спрем фотоволтаиците и перките. Мобилизирайте се, за да можем да покажем обществена борба за справедливост по случая Велинград, независимо какво правят стопаните и на какво разчитат те. Просто обществото, този път обществото трябва да се бори за справедливост вместо тях. Да излезе истината и да разкрием лицата на политиците, че те говорят това, с което искат да заблудат хората, а не правят това, с което да решат проблема на хората. Това е от мен за днес.